да Thank you.
където милостив погледни и на мама и на тази здраве да и дълги дни. Хайде.
баба, да е сладък хляба. Все да бъдем сити и да сме честити. Малко избързахме за сръбаката.
чакат още къщи. Хаос на Неса със здраве. Thank you.
година, да сурова към близък и роднина. Всеки по паричка, Совича ме дарява, дай ме сърчичка и ме поздравява. Сърбачице Алекс.
Thank you.
действие, и децата и ние, и колегите, да благодаря на децата, на колегите, на Рада Томова за нейния труд и на всички, за това, че поддържаме, спазваме традицията, поддържаме огънчето, българското, тук при нас. Поддържайте го и вие във вашето семейство. Държте го здраво и го топлен. Малко се изборих за някакъв. Коледа е Рождество на надеждата, вярата и любовта. Не случайен празник е това. Много семейен, много личен, много топъл. Изпълнен с наистина с много топлина и с любов в семейство. Пазете я, крадете я и я давете на вашите деца. Хубави празници ви пожелавам. Благодаря много за съдаване. Bobby! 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 Bob